съжалението. Съжалението ми е, че те според мен трябваше да получат тази награда в много по-силна и оспорвана конкуренция. Но така или иначе, след на фестивал е важно не само, е по-малко важно с кого се състезаваш, с кого се сравняваш, а кой си, какъв си. И тук вече тази награда е напълно безспорно заслужена. Offroad България първо ми направи впечатление, че те са една контент фирма. Това са журналисти, които създават съдържание и са намерили веб формата на това съдържание, не обратно, както понякога се случва, IT хора, веб специалисти, които създават медии и журналистика. Второ, много впечатляващо е социалният аспект на това, което те правят. Това са хора, които наистина те са истински народни представители, бих казал, които работят за социална промяна и дават възможност на хората да правят добро. Пожелавам им да се придържат към смисъла на името си, off-road, и винаги да бъдат off кривите пътища, които вече са ни омръзнали. Благодаря. И честито още вече. Ще покажеш нещо? Аз искам да благодаря, разбира се, на журито. Както вече всички разбрахте, имахме всъщност, може би, късмета да сме в категория без официална конкуренция, но това по никакъв начин не занижи нашите критерии. Ние за първа година първо съществуваме като медия и, разбира се, за първа година участваме. Така че за нас това е повече от чест и се надявам да се виждаме всяка година, като спомените от въобще тази годишния фестивал са просто невероятни и успехи на всички други по всички възможни линии. Благодаря, госпожо Викторова от Offroad България, наистина на интересни медии. Аз ще помоля лично за една сметка, защото те отразяваха много активно и бяха ни първите, които отразяваха наводненията в Пуковци. Разбира се, най-вчерните видяха на страхотна снимка в случай. Тези от вас, които бяха по време на презентацията, обърнаха внимание, тези, които не сте, надявам се да го проверите, да видите.